Това е див за звяра на свободата. Много е див и много нападателен. Доближава се и мисля, че ще го нападне. Виждате ли по страшния хреб? Виждате ли го колко е ядосан? Иска да ме захапе. Това е със сигурност. Вижте го как ме следи само. Пай ще ме захапе. Помниш? Иска да ме охапе. И да ме отраска. Това е 100% сигурно. Сега да проверим. Тази змия е много нападателна. Трябва да я махна. Но трябва и да я снимам. Вижте го само как се оглежда. Доближава се. Доближава се. Гледаме ли злобно. Май пак ще ме нападне. Престани, змия такава. Няма да успееш да ме нападнеш. Не вярвам.